Някога чудили ли сте се какво точно стои зад онези реклами, които сякаш знаят какво си мислите? В следващите минути ще разнищим точно това. Ще разбием митовете и ще покажем какъв е реалният процес зад една модерна дигитална кампания. Без сложния жаргон, а само чиста работеща стратегия. Представете си само. Хиляди баби и внуци се снимат заедно усмихнати. Една кампания, която оцелва нещо много мило и истинско и просто предизвиква лавина от емоции. И какъв е резултатът? Ами толкова много хора искат да участват, че сървърите просто не издържат и се сриват. Това всъщност не е провал, нали? Това от онези хубавите проблеми. И е доказателство за силата на една наистина добра идея. И тук стигаме до същината. Тайната не е в някаква магическа съставка, а в цялата рецепта. Изобщо не става въпрос за лъскави банери или за модерни думички. Става дума за един много ясен стратегически процес, който превръща една сурова идея в нещо, което носи реален резултат. Така че хайде да влезем в кухнята на дигиталния маркетинг. Преди всичко останало, трябва да познаваме терена. Нали никой не започва да строи къща без план на парцела? Същото е и тук. И първото най-важно правило е: оставяме данните да ни водят, не нашата интуиция. 4,5 милиона. Нека за момент осъзнаем мащаба на това число. Това са 4,5 милиона потребители на социални мрежи в България. Това е повече от половината населението на страната, което е онлайн активно. Огромна възможност, но и голямо предизвикателство. Все пак, как да те чуят сред целия този шум? А сега, погледнете тази класация. На пръв поглед, нищо изненадващо, нали? Google, YouTube, Facebook. Обаче вижте малко по-надолу. abv.bg, blitz.bg. Тяхното присъствие в топ 10 ни казва нещо супер важно. Онлайн навиците тук, в България, са си специфични. Не можем просто да копираме стратегии от чужбина и да очакваме да работят. Трябва да познаваме местната картинка. Ето това пък е нещо, което страшно много хора подценяват. YouTube има огромен обхват, дори по-голям от Facebook. Представете си, че пускате нова марка, да кажем безалкохолна напитка, вместо да се наливат луди пари в телевизионна реклама, може да се направи една яка видеокампания в YouTube и така да се достигне до милиони млади хора за една малка част от цената. Потенциалът за изграждане на разпознаваемост е просто огромен. Добре, вече имаме карта на терена, знаем къде се намираме, време е да начертаем и самия маршрут. Тук преминаваме от какво е положението към какво правим. Тоест, как си поставяме ясни цели и как се уверяваме, че посланието ни отива при правилните хора. Тук изборът е, той е фундаментален и трябва да се направи още в самото начало. Все едно да избираш между това да организираш огромен безплатен концерт, за да стане групата ти известна, или да отвориш малко магазинче и да продаваш билети за ексклузивно събитие. И двете цели са напълно валидни, но се постигат по съвсем различен начин. Трябва да се избере едното. Помислете за това като за матрьошка. Нали се сещате, онези руските кукли, една в друга. Най-голямата, външната кукла, е кампанията. Това е голямата цел. Дали ще е разпознаваемост или продажби. Вътре в нея е рекламната група. Това е аудиторията, хората, към които се целим. И най-отвътре, в сърцето, е самата реклама. Визията, текста, видеото. Всеки слой зависи от другия. Добре, нека дадем един съвсем практичен пример. Памперси. Задачата изглежда елементарна, нали? Трябва да намерим млади родители. Да, ама нещата не са толкова прости. Не всеки, който е родител, го е написал в профила си. А какво правим с бъдещите родители? Те да им предстои, но вече се интересуват. Как стигаме до тях? И ето тук е цялото изкуство. Очевидният подход е да таргетираме хора, които са написали «родител». Лесно, но много ограничено. Умният подход е съвсем друг. Ключът е да си сменим въпроса. Не питаме кои са те, а какво правят те онлайн. От какво се интересуват? Може би от конкурентни марки памперси, или от бебешки храни, или от помпи за кърма. Виждате ли, това отваря един цял нов свят от възможности. Окей, говорихме за стратегия, за цели, за аудитории, но как разбираме дали всичко това изобщо работи? Сега влизаме в, да го наречем, машинното деление. Обаче едно малко предупреждение. Тук ще разбием един от най-големите митове в нашия бранш – митът за перфектното измерване. Какво е това UTM? Най-просто казано, представете си го като уникален баркод за всеки един линк, който пускате. Този код,
подсказва на системата откъде точно е дошъл човекът, който е кликнал. Дали от реклама във Facebook, дали от имейл бюлетин или пък от статия в някой сайт. Абсолютно ключово е, за да знаем кое работи и кое не. А това е супер важна разлика, която много хора пропускат, защото едно е просто клик, а съвсем друго е реален интерес. Кликът върху линка е като някой да почука на вратата на магазина, а прегледът на целевата страница е това вече е човек, който е влезъл вътре и е започнал да се оглежда. Разликата в намерението е огромна, нали? Само че днес да се опитваш да проследиш всичко е като да шофираш в много, много гъста мъгла. Имаме адблокъри, новите рестрикции на Apple, режими за съгласие, специални браузъри. Всички тези неща пречат на данните да стигнат до нас. И реално това, което виждаме, е само част от цялата картина. Разбира се, индустрията не стои на едно място. Търси се решение на този проблем и бъдещето изглежда е в нещо наречено Click ID-та. Това е технология, която изпраща данните директно от сървър на сървър, като по този начин заобикаля повечето блокажи. Все едно да имаш директна криптирана линия, вместо да пращаш писма по пощата, които могат да се изгубят. Добре, минахме през данните, минахме през технологията, през измерването, но всичко това е просто един скелет. За да оживее, му трябва онази една тайна съставка, която прави разликата между посредствена и незабравима кампания. И това е творческата искра, голямата идея. Ето това. Това е просто гениално. Доминос в Щатите. Замислете се. Те не казват просто нашата пица е вкусна или доставяме бързо. Не, те отиват една стъпка подалеч и показват, че ги е грижа за цялото преживяване на клиента. Те превръщат един всеобщ градски проблем в страхотна маркетингова възможност. Брилянтно! Колаборациите са класика, но когато са направени добре, работят безотказно. Идеята тук е, че когато два силни бранда се съберат, те не просто споделят аудитории, те създават нещо ново. Резултатът не е сбор от двете части. 1+1 изведнъж става 3. А ето това вече е висш пилотаж. Маркетинг, който изисква не само смелост, но и много интелект и класа. Това е като един публичен шахматен матч, в който един единствен умен ход може да ти донесе повече позитиви, отколкото рекламен бюджет за милиони. Добре, видяхме какво работи днес. Но светът се променя с абсолютно главозамайваща скорост. Накъде отива всичко това? Хайде да хвърлим един бърз поглед в кристалната топка. И ето един факт, който може да прозвучи малко стряскащо. В директни тестове, направени от самата Мета, се оказва, че техният алгоритъм често избира и промотира реклами, направени от изкуствен интелект, пред тези създадени от хора. И защо? Ами просто е. AI може да тества хиляди варианти на цветове, бутони и заглавия за части от секундата и намира най-ефективната комбинация. Тук не говорим за изкуство, а за чиста студена математика. И така, големият въпрос, който остава да виси във въздуха е: ще ни вземе ли изкуственият интелект работата? Или може би просто ще ни отърве от скучните, повтарящи се задачи? Може би бъдещето не е човек срещу машина, а човек, който работи с машина. Технологията поема рутината и анализите, а ние се фокусираме върху това, в което сме най-добри. Големите идеи, разказването на истории и създаването на истинска човешка връзка. И това е мисъл, която определено си струва да се обмисли.